Какво мислите за литературната критика в България? Мисля, че няма такава. Много малко, да не кажа специалисти, а любители на книгата се опитват да правят критика на практика, да дават анализи на това, което излиза. Броят се на пръстите. Все повече се появяват инфлуенсъри, но това са любители на книгата, на литературата и те, както виждат през собствения си поглед, могат да направят тълкуване или добър анализ на прочетената книга. Често тя е субективна, според това, което се харесва на аудиторията, така че смятам, че има голяма ниша, празнота по отношение на литературната критика, която би могла да насочва вкусовете, да дава правилна преценка за качеството на превода, за качеството на българските автори, а не чисто субективно според това каква е вълната в момента, какво се харесва от младите, какво се харесва от, да кажем, вълната на ситуацията в момента. Горе-долу така стоят нещата. Според вас, кой създава и кой насочва в момента литературния вкус? Според мен издателите, с техния подбор, с тяхната програма издателска, това, което преценяват, че е подходящо. Много често се избира комерциалното, това, което е нагребена на вълната, но според мен все повече олекотява качеството на литературата. Насочват се повече към романтични романи, към леки произведения, такива, които са забавно четиво. Такъв е моя поглед и прочит към ситуацията. Кои са най-хубавите книги на вашето издателство? Най-хубавите книги са тези, които поддържаме близо 20 години. Това са Парфюмът на Патрик Зюскинд, Мостът на Дрина от Иво Андрич, Чучулигата на Решат Нури. Класика вечна. Вечната класика. Това за мен е най-стойностното. Наскоро издадохме и Когато планините падат, последния роман на Чингис Айтматов. Това е стойностна вечна литература. Разбира се, имаме и други в момента, които са така интересни по филми. Палми в снега ни е много харесвана книга. Преди малко видяхте Диригентката, също историята на първата жена диригент. Насочваме се горе-долу към такива книги, тематики, исторически романи. Това е нашия профил. Да честитим днешния 1 юни на всички деца, малки пораснали и всички, които са запазили детското в себе си. Ние се стараем да разработваме тази линия, да предлагаме детски книги. Имаме много хубави романчета, имаме една поредица, сме започнали класиката преразказана за деца. От нея са излязли Сън в лятна нощ по Шекспир и Фауст по Гьоте. И смятаме да продължим тази линия, да помагаме младите читатели да израстват все по-грамотно. Тази книга е много хубава. Чуваш ли как говорят дърветата? По такъв детски начин и много, знаеш колко е хубаво. Значи тук как дърветата си общуват, как се предпазват от врагове. Ако един жираф яде листата, те пускат отровен мирис и вкус и това са вятъра го разнася и другите дървета чуват и веднага пускат и те отровен сок. Имат ли интернет? Как си общуват? Защо падат листата? На всички... По какво може да разбереш едно дърво младо ли или е възрастно? Като хората. Кожата се набръчква и така. Дърветата, като се набръчка гората, значи е по-възрастно. Имат ли пъпки? Имат. Боледуват. Ей така, много интересно е направено. Да, страхотна книга е. Този автор много известен. Той прави разни школи за откривателски пътувания в гората. Чудесно. Да, бях предложила да го поканят за детския фестивал, но бил болен. Може би до година.